Здравей, хора! Аз съм Матхиас Плей Геймс и в днешното видео ще бъде краткото видео, като ви обещах за Коледа. Имаше предишно видео за Коледа, как обикалях един хотел. Същия хотел ще бъде това, но нямам да го обикалям. Аз ще ви покажа едно чудно нещо. Нека ви кажа, посети ни дядо Коледа. И сега ще ви покажа. Това е дядо Коледа и ви пожелава весела Коледа. Весела Коледа и довиждане!